Много дарк, окулт. Особено в твоята част, там вижте, няма лампа отгоре. Ще има ли осата на... Ще го пеем без вокали, тя знам. Ще видя, ако не умекне гласа, мога да използвам музиката и наслагам вече в къща вокали. Значи почваме бавно. Нарича репетиция, аз винаги съм го казал, дето тук всеки, ай, не ще му снимаш, защото нали, тук аз ще се изложа. Еме, не за тази репетиция да го изрепетираш, да го направиш. Да се изложиш. Да се изложиш 1, 2, 10, 15 пъти на 17-тия ще го направиш. На 25-тия вече ще си добър.
Бачо газ на трона стана, дето половината текст го изказах на... Че изпуснах един акол, се хванаме са кутрите, човек. И го гледам, държа и така, кога да ни кутрите ми правяте? Само си мърда. Ако се записал от това, ще бачи... Има ли бил? Оф, дъвата е далече. Човек, как ми се справя ръката? Къде ли се правиш? Ами зависи на къде ти е по-лесно. Само да ти падаш. Не знам дали сега ще успява. Не толкова тактиката е в пръстите. Не толкова скидката. Аз и аз не мога да правя, кой знае колко добър, ама горе-долу ми се получава. Не толкова скидката, не да се кълчиш скидката, а можеш ли да я кълчиш? Виж, пръстите. Да, да. Да, и трябва да си по-в средата. Ама по-тежките палки, по-кофти. Не да се кълчи скидките, да не оставим без скидка. А, и с лявата по-мога е, брат. Стига, нали си, нали си десничата? Да, да, виж. Пък аз с дясната не мога. Не, аз тъс ми по-лесно. Защото сега не съм се учил, че. Да, нямам изкривянето на китка да персонал. Сега, че сега се върти на двете страни. Това не си знаеш от колко. Аз един път се пеех долу на булките там в нашия квартал, 90-те години на отворко и там един носеше Гризли всъщност. Той Гризли беше голям фен на Ало, ти се записва. на барабаните и те ще се извали око. Всеки е сложи пърцето по дяло. Не знам, съм разпилян. Лично вече. We'll be right back.
да се не се омарам. Е, друсе. Аз и аз оня път нали малко, сега е малко повече, ама... Аз не знам немски. Ай. Слушай, на там се записва. Ние прем най-много корачи искаме. Малко, да. Ами, що ти не чула, много да я. Дай. Ама има един момент, дето е... се схваща китката, да не, но бях потушил с един скейтбол. Това е, ще ги изрязвам тия неща. Малко да почине, бъде. Ще ги, да. Има много компромати, аз. Аз има да го спа да почине, малко. Термогрохни батерията. Да, свирим още малко. Да, ама малко да пинем 2-3 пъти, да дръпнем по половин кафа с нещо.